Здравейте, приятели! Аз съм Яни и добре дошли в новия ми влог. Днес ще караме велосипеди в Пловдив, но този път няма да съм сам, а ще бъда с двама приятели. Това са Божидар и Георги, които мислят да ми покажат някои трикчета. Ще караме из целия град, минавайки през много интересни места. Така че, нека да започваме! Както знаете, за да стигна до Пловдив, използвам влака от Асеновград, дори когато съм с колело. След това минавам през улица Иван Вазов и се насочвам към градската градина. Оказа се, че трябва да отида на коренно различно място, така че промених маршрута в изцяло обратна посока. Минах покрай Марково тепе и сега се спускам надолу по тази интересна уличка. Google три пъти ме обърка, докато ми каже да тръгна по този път. Значи този път ми е ясен, тук минават 15-ката и 10-ката мисля, кой държ ход към Мол Пловдив. И сега отивам нататък, за да се видя с едното момче. Надявам се да е там, защото ако не е там, ще ядосам, че съм ходил на празно от пещите фонтани до тази братска градина. Та, сега продължавам да карам. Това, което ми прави впечатление е, че тук е супер красиво. Значи в дясно се виждат блокове. С много хубави градинки отпред. За първи път идвам в втори квартал и е супер. Би трябвало да наближавам това място. Чудя се дали да спра за момент да се отворя Google, който ме обърка 200 милиона пъти. Значи тук тотално се обърках. Какво става? Какви са тия релси? Сега влак ли ще минава? Точно се отвориха релси и ще минава влак сега. Точно аз като дойдох. Какво сега трябва чакам ли? Сега влак ли ще мине? Трябва чакам сега да не ме блъсне влак. Какво се случи сега? Какво да правя? Фактически хора, да, има влак там. Чух го, че ще минава от някъде. И сега продължавам по това супер красиво местенце, което е направено. Хората ме гледат странно, че върва с камера, ама какво от това? Ето го влака, казах ви, че има влак. И сега продължавам и майче виждам тази братска могила. Ето там в далечината. Само че трябва да стигна някакси до нея. Сега някой веднага ще ми се смее и вика, о, ти нищо не знаеш. Ми да, нищо не знам, идвам за първи път тука. Вече има тази братска могила. Ето я, хора. Това е тя. Не мога да повярвам, че след дълги мъчения най-после я открих. Тука може да се кажа супер много хора. Това е уникално. Ето виждам един човек познат. Това най-вероятно е той. Я да видим дали е той. Да, това е той! И let's go! Това е той! Здравейте! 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 А, гости ли си това? Да. А тук е много просторно аз. А, това е мола! И така ето, че най-после се намерихме. Сега аз ще ги настигна малко. Хора, това е мега голямо, аз чак се отчудвам. Вижте го, това е супер голямото място. Аз не знаех, че съществува такова място. Право съм някакво what the heck. Вижте го, вижте го. Това като някаква пирамида на илюминатите или... Нямам си никаква идея какво е било. Някой ще ми каже в последствие. Оле, само е страх да мина тук. Минах! Минах, хора! Минах! Заслужава се, оставите едно харесване. Ама аз ще ги изгуба. Чайте малко по-бавно. Ще ви изгуба. Сега те знаят къде отиват, аз не знам къде отивам. Това ми е първото влогче с камера. Ей, тук някакво нещо има. Това е много голямо тук, бе. Мале. Това е много красиво тук. Аз не мога да правя такива неща. Вие как скача. Така, хора, Яни Хакера ще скача. Пошка, какво ще кажеш? А той още скача. Какво ще кажеш, Бошко? Яни, ти какво ще кажеш за твоя скок? Не, беше предизвикателно. И малко трудно, защото е там удари леко в земята, ама биваше го. Искам да пробвам нещо, така че снимайте. Е, там може да спра, защото не знам дали ще ми се имам силата, но нека да ми постане.
What? Не, това е невероятно. Това заболя, не знам. Той се поспря малко. Ами така е, като не съм професионалист като Георги. И нека още веднъж да го видим как прави скокове, но този път по-отблизо. Яни, може пак да се издричиш, за да те видим пак? Ето ни тук с едно бързо включване. Сега ще сходим до някакво местенце, което ще хапнем маничко. И може след това да поснимаме още нещичко, но не знам къде по-точно ще отидем. Иначе това място е брутално, ако трябва да съм честен с вас. Ние да кажем принципно, ако съберат 10 харесвания, ще дойда отново тук. Така че праскайте лайк бутона, за да ме видите отново тук. Обяд! И така, хора, хапнахме малко и сме заредени с енергия да правим още яки неща. Това тук ми е супер познато. Тук върви 17-ката, с която бях да гледам мача на асаците. Който, ако не сте гледали все още, може да го гледате. Ето я и гребната база, на която иска да кървам супер много. Дойде и този момент, в който ще ми се сбъдне мечтата. Ето там, може да видите, е гребния канал. А пък аз съм вече с новото ми колело. Е, сега гостът ще направи нещо, гледате ли го? Еха, тук е някаква европейска купа има. И ето ги водите на гребната база. Хора, това е уникално. Има специална велоалея. И вижте колко е хубава водата. Яни, той е там. Не знам какво прави там, но искаха да се състезаваме, да караме бързо. И те в същото време спират. Яни тук не спира и там. Сега отиваме някъде, скъпи приятели. Нямам си идея на къде. Предполагам по тази велолетта я продължа. Аха, ето виждам ги къде са. Отивам към тя. Уи! Аз в момента си нямам идея къде отивам, така че разчитам на тях. Сега казаха да карам бързо. Това ако е каране бързо, аз съм трамвай номер 6. А, сега слизаме надолу. У, хора, това е малко. Притеснително слизане. Как мислите, дали ще успея да го направя? Еми, нека да пробвам. Уи! Еха. Готово ли е? Давай! И така, хора, това е Яни. Да ми пада вигата, ясно. Как да я дигна сега? Много хубаво колело. Не, обърках го, обърках го! Обърках копчето! Пак ще го направя. Ще го изтрижна. Добре, как може тук да се сваля надолу, пък тук да се качва нагоре? Кой го е направил това, бе? Еми, хора, продължаваме. Може би сте видели... Оле, аз не съм си превключил сега. И сега те ще ме изпрев... Ай! С кое копче се дигаш това? А, да, добре. Всичко е наред, всичко е под контрол. Всичко е хляб и чесън. Колко за колко? Абе, тия са много бързи, бе! Е, аз сега обаче трябва да... Това с кое се качваш? Не! Грешното копче пак натисна. Е, сега вече няма кой да ме би. Е, сега ги настигам вече. Във Волсвия тък му за един душ. Ами да се калявам. Спираме се за малко почивка, тъй като аз лично малко се изморих. Мисля, че сега е идеалният момент да се абонирате за канала ми с камбанка, както и за TeamTP, без които това видео нямаше да бъде възможно. Хора, тука е брутално красиво. Само вижте колко хубаво вълните на река Марица се разплискват. И тази хубава полянка. Тук е много красиво, значи за първи път идвам тук и съм страшно удовлетворен от красотата на това място. Като цяло Пловдив, един много красив град. Сега хора тръгваме по някакъв път, дето не сме го експорвали никога, така че бъде доста интересно. Тея сега са силата и аз ще ги настигна. Тук да сме баш до реката, ба сякото място. О, чешма! Не бих я се доверил. Хора, вие бихте ли се доверили на тази чешма? Пишете един коментар.
Продължаваме по тази дълга и интересна пътечка. Те момчетата са прави, че вече сме извън града. И аз даже не знам къде сме. Май сме вече до Пазарджик, така че ще видим острова. Ко? Не. Мале хора, вижте каква красота е тука. Къде съм аз? Това е уникално място. Поредното красиво място, хора. Яни е някъде назад, той каже, че се умори. Ще го изчакаме, но нататък май моста на околовръшното. Доста, доста интересен стана си. Някой представя, че е толкова интересен. Понеже и тук се съмнявам, че някой от вас е ходил, за разлика от балкон свете в моя малка тъпет. Тук е уникално, бомбастично, уникално. Само погледнете. След още 15 минути стигнахме до моста на околовръстното. Мисля, че ще се върнем по същия път. Ето го Яни. Изключително интересни безкрайни поляни бяха това. Хубаво, тук реката е супер бурна, пълна е с буклуци. Интересна е, реката е шумна, което е нестандартно. Като гледам няма откъде да минем тя реката, тук е много широка. Очевидно. Мърица просто е така. Сега имаме 7 км до английската гимназия, което означава, че около половин час ще караме. Това е супер много. Така че сега ще се съсредоточа да карам по-бързичко и ще се видим, когато стигнем там. Еми хора, аз бях до тук. Както може да видите, случай до нещастие. Така че сега ще се наложи да походя малко. Само 5 км до централна гара. Мен сме на този мост на гледната хора след това време, защото Яни спука гума. Е, сега ще се разделим с него. Той ще поеме по своя път към неговия любим Асеновград. Време е се сбукуваме с Яни. На фона на този залез. С Богом, Яни. Не с Богом, защото ще се видим пак, ама. И така, приятели, това беше за днешното видео. Ако ви е харесало, може да пръснете лайк бутона, както и да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте. Ще се видим много скоро. Чао и до следващия път.